И здравейте хора, днес сме с следващия епизод на нашия супермаркет, в който трябва да си направим хубав супермаркет и да продаваме продукти. Нека да започваме. Нека да отваряме за днес. Така, да видим първите клиенти. Имаме олио, хляб. Добре, остана ни един хляб. Трябва да накупим трябва да накупим яйца. Така, взимаме яйца. Зърнена закуска не можем. Да, не можем. Най-вероятно може... Айде, така. Сега. Купуваме. Така. Хляб. Плаща така. Готово. Сега отиваме да вземем пратката. Така. Редиме пастата, фърляме в кофата. Яйцата. Така, наслагаме яйцата. Било яйцата. Клиента е готов. Така, вода, така. Така, още с кеш 0,95. Готово. И аз стои. Колко ви дължи? Колко? 7. Добре, ви само вода. Хора, вече сме на втория епизод. Мисля, че ще направим хубава поредица на нашия магазин. Купуваме зърнена закуска. Занасяме, слагаме я. Яйца само. Така. Хляба свършва. Добре. 94. Милк. Така, поръчваме мляко. Добре хора, мисля, че се развиваме за сега много добре. Щом стигнахме и до видео. Добре, стой да свалим това. Така, я видим каква ще е цената на млякото. 3,70 ще купим. Така. Здравей. Така, имаме мляко, хляб. Какво може още да купим? Candy. Кейк. Мляко. Няма какво да бъдем. Кафето е много скъпо. Айде ще купим кейк. То е 29. Няма какво да бъдем. Торта. Една секунда. Малко провалих това слагането. Нищо. Яйца. Добре. Водата е още добре. Значи 80 цента. Почнаха вече да идват много клиенти. Яйца и хляб. Къде е хляба само? Така. Купуваме. Клиент няма още. Зареждаме от хляба. Това го мятаме тук.
Слагаме яйцата. После трябва да купим и брашно. Отива в кофата. Добре, браво. Леле, колко много накупил той. Целият магазин изкупи той. Така, хляб съм. Готово. След малко ще затваряме. В 9 часа затваряме. 2 хляба. Така. Ого, много. Добре, госпожо, вие само хлеб, само мляко. Днеска деня ни върви много добре. Имаме ли са? Свършил ни е това брашното. Пастата с брашното. Той има и брашно няма. Да. Ой, лампите. Нещо много купува тази закуска. Добре, взехме кафе и зърнена закуска. Виждам, че купуват много. Да не е спаднала цената. Не. Така, слагаме кафе. Добре, този е последен и затваряме магазина. Няма какво връщаме, затваряме. И започваме нов. И готово, днеска е нов ден. Цената на водата е паднала. Добре, добре. Втория ден от нашия магазин. За този епизод. Няма какво да ще монтажа. То кашон отива в кофата. То хляб отива там. Това отива в кофата. Добре, за сега вървим добре. Добре, господине, вие ще искате така. 4 71 $100. Браво. Така, това трябва да струва и 30. Значи 47. Готово. Така. Нещо да липсва. Сега не. Ето нещо май нужда. Няма какво да му върнем. Мляко няма. Айде бомбони ще вземем. Да ги видим. Почта с кеш 2,30. Този само олио. За първи път някой купува толкова много олио. Олиото ни свършва. Кафето свърши. Млякото забравих. Водата много не е. Чакай, бе. 2,56. Така, вие
Паста. Добре. Осемдесет и три, 60. Така да поръчаме това. 4,40. Още яйца да наредим. Виждам, че им купуват. И 90. За сега никой не е купил бомбонките. Никой още не ги е купил. Дай да им ги намалим на... Стой бе! Пин бутъл. Малите купиха цялата зърнена закуска. Зърнена закуска, хляб. Какво още? Някой купи бомбонките. Така. Паста май няма. Не има. Дай брашно. Вода. Така, 121. Добре. Само яйца. 7. 30. Готови сте. Сега отиваме да вземем. Напълнихме целия фризер с вода. Тук ще сложим брашното. Хляба. Ще обслужим тук човека. Браво. Така да се... Три млека. 3,90. Чай да вземем това. Зърнената закуска. Без да искам сложих една долу. Как така ще направя? Нищо. Нищо не връщам. Стой дай! Така, ще взема още мляко. Олио. Кафе. Това е олиото, то е тук. Олиото от Kaufland. Млякото си е в хладилника. Добре, може да купим още един фризер. Още не. Тук имаме такова. Дай тия кашони да ги свалим. Добре, сваляме тия кашони и затваряме. Добре. Последен ден и нов ден в магазина.
Това се е дигнало. Какво ще да гледам? Какво мога да вземем? Чипс, туна, клетка, кола, сода. Добре. Тук трябва да платим сметките. Не съм отворил ли? Чакаме клиенти. Тук имаме вода, имаме мляко, има брашно, има така. Тук всичко е пълно. Нищо не липсва. Яйцата са се дигнали. Юните на яйцата. За сега единственото нещо, което не сме купували е това, бутера. Айде. Защо клекна и взе това мляко, вместо да вземе тия? Добре, интересно. И взе само него. Тази не го им сега да бомбони. Значи. Добре. Имаме си от всичко. Клиентите само трябва да дойдат и... Какво? Кое е скъпото? Мале! Така, новия фризер. Ето го. Само бомбон. Нека новия фризер да го взимаме. Сега имаме $1. Стой. Така. Само яйцата. Нямаме сметки. Това ще стане по-голямо. Добре. Дай да събираме. Така, сега са докъде стигнахме. Няма клиенти още. 2 часа е. Още малко ни остана от епизода. Така, имаме $39. Имаме яйца много, за закуска. Имаме хляб, имаме паста. Така, брашно няма. Стой. Няма да върнем. Стой. Къде е брашното? И яйцата са така. Това брашно много скъпо, бе. Още малко. Добре, да купуваме брашно. Слагаме го. Това го мятаме. Там. Така ще остане. Имаме
че няма какво да им връщам. Това е просто много добре. Да видим, сметки имаме ли? Добре, за следващия епизод ще съберем за този Star Trek Park 2, в който мога да вземем много хубави неща. Я вземи брашно да сложа. Още малко остана от нашия работен ден. 73. Така, ето го и нашия нов фризер, за който успяхме да съберем. Брашното, слагаме го, това го слагаме в кофата. За да играем това, трябва да вземем фул версията на играта. Хайде, чакаме. Всички бомбони ли вземе? Добре. Свършиха ни пастата. Нека да купим. Тя без това не е много скъпа. Да си заредим за следващия епизод. Добре. Има олио, има паста. Така. Какво няма? Я да видим. Ще купим такова. Къде го слагаме тук? Ще купим нутела ли? Да, това е нутела. Стойте де. Сега ще го обслужа. Браво. И последен клиент за деня. Обслужваме го и слагаме край на този ден. Купи от нутелата. Така. И това беше от епизода. Благодаря ви, че бяхте с мен и очаквайте следващата част.